Здравейте в поредното видео за нотациите на различните пъзели и в това видео ще ви покажем нотациите на клок. При клок имаме букви и цифри, като буквите отговарят на пинчетата, а цифрите отговарят на врътките, колелцата или там както му казвате. Буквите са следните. Имаме UR, което стои за upper right или горното дясно пинче. DR или down right или долното дясно пинче. DL или down left или долното ляво пинче. UL или upper left или горното ляво пинче. Когато имате само U, това означава, че и двете пинчета горни трябва да бъдат вдигнати. Само R означава, че двете дясни пинчета трябва да бъдат вдигнати. Само D означава, че двете долни пинчета трябва да бъдат вдигнати. Само L означава, че двете леви пинчета трябва да бъдат вдигнати. Когато имате All, това означава, че всичките пинчета трябва да бъдат вдигнати. Така, пред цифрите имаме плюс и минус, както при Мегаминкса, като плюс означава по часовниковата стрелка, а минус означава обратно на часовниковата стрелка. Ако имате 2 плюс, това означава, че трябва да завъртите врътката 2 пъти по часовниковата стрелка. Тук буквално са часовници. 1, 2. Ако имате 3 минус, това означава, че трябва да завъртите 3 пъти обратно на часовниковата стрелка. 1, 2, 3. Така, както може би знаете, колелцата се въртят според това, кое пинче е вдигнато. Ако е вдигнато горното дясно, въртите горната дясна врътка. Ако са вдигнати двете дясни, въртите едно от двете дясни, няма значение кое е или горното дясно, или долното дясно, няма никакво значение. Ако са вдигнати всичките, отново, която от четирите да завъртите, няма никакво значение. Така, как се държи часовникът? Часовникът се държи с 12 часа нагоре. Няма значение дали ще е от по-светлата или по-тъмната страна. Важното е 12 часа да сочи нагоре. И така, сега ще направим едно пробно разбъркване. Имаме UR, което означава, че горното дясно пинче го вдигаме и имаме 6 плюс. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сваляме горното дясно пинче и имаме DR, вдигаме долното дясно. 3 минус. 1, 2, 3. Сваляме и него DL 4 плюс. 1, 2, 3, 4. UL 5 плюс. 1, 2, 3, 4, 5. След това имаме U 3 минус. 1, 2, 3. R 1 плюс. D 1 минус. L 4 плюс. 1, 2, 3, 4. И All за 4 минус. 1, 2, 3, 4. Обратно на часовниковата стрелка. След това имаме Y2. Y2 означава, че трябва да обърнем часовника от другата страна. Забележете как се обръща. Не така, а се обръща така. Продължаваме с U 0 плюс. 0 плюс означава, това 0 означава, че не правим никакви движения, т.е. скипваме U. Отиваме на R 2 плюс. D 5 минус. 1, 2, 3, 4, 5. И L 6 плюс. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И последно All 6 плюс.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Така, сега ще направим още едно разбъркване. You are 0+, което означава, че скипваме. Отиваме на DR 3-, 1, 2, 3 пъти обратно на часовниковата стрелка. DL е 6+, 1, 2, 3, 4, 5, 6. UL отново е 0+, отново скипваме. U 1-, 1 обратно на часовниковата стрелка. R 1-. D отново имаме 0+, това се чуда дали не е най-лесното разбъркване ever. L 6+, 1, 2, 3, 4, 5, 6. All 6+, 1, 2, 3, 4, 5, 6. След това обръщаме. U 3-, 1, 2, 3. R 6+, 1, 2, 3, 4, 5, 6. D 1+, L 1- и All 5-. 1, 2, 3, 4, 5. Така, това е за нотациите на клок. Надяваме се, че сме ви били полезни и ще ви очакваме на следващото състезание. Чао!